печат направено. Там е една количка едно време, дето продаха сладолейци, нали? Да. И она си я бута с витрина. И вътре сложени примерно 10 вида. Боболечки. И аз си да ми черта и само видях, викам, елата, пак знаеш как ги дебна, защото викам на тази експлозия. Айде, чай, викам и там има, на тази една улица, там японска улица. И очия ми ги видях, викам, от всичко по-малко, викам, микс. Яде колко видо яде. Ама не, аз бях изял вече жабите с какаоците. Не, жабите окей, аз съм ял жаби. Ама си такива големи. Виж, че хората пътят. Черве ми трябва колко големи. С какалеца, като го сложиш в устата си? И те стъпват. Това не го снимаме. Снимаш ли? Сега са ме кордисани за работа. Където бил на това? Другия път като си ще гледаш, ще върна. И седи. Животи. Да ходя.